Здравейте, сега ще видим как да направите вега тест или как се отразяват определени продукти на вашето тяло. Отиваме на избор на продукт, съответно първо сме регистрирали човека и сме го избрали и даваме начало. Тук по същия начин е разположено тялото с електродите, които са хванати в ръцете, като в дясната е този кабел, който е с червено, раздалечени са, човека е пил достатъчно вода и това, което трябва да направи в момента е програмата за 90 секунди да анализира тялото на клиента, който иска да тества организма си за това, кое е най-добрият начин и най-добрата храна за приемане от него. В момента апарата анализира цялото тяло, всяка една клетка и поносимостта и към определен вид храна, към определен вид група ястия, които реагират и рефлектират върху нашето здравословно състояние. Всички знаем, че е много важно това, което ядем и начинът, по който се храним. Точно заради това и бизнес процес Technology включи тази функция в своите апарати Life Expert Profi. И по този начин виждате как съвсем спокойно за 90 секунди имаме невероятната възможност да си спестим милиони, хиляди, стотици левове и време и минути за тестиране на своя организъм за поносимост на определени храни. Защото точно след 90 секунди тук вече знаем какво е добре за нашето тяло. По този начин организма ни казва и се свързва с нас и показва своите нужди. След тест е готов, даваме затвори и отиваме на процес. Тестът е обработен успешно и ето тук виждаме кое е добре за нас, кое е положително, кое е отрицателно и кое е неутрално като храна, течности и кое се отразява добре на нашето здраве. Благодаря ви много, бъдете здрави!